Минути преди 7 и 10, във втория ден за тази седмица и първия работен за мнозина от вас, утрешния блок на BTV продължава. Може да ни гледате в телевизионния ефир. Знаете също така да ни откриете в социалните мрежи, а можете да ни слушате и в ефира на BTV радио на частота 101,1 МГц в София. Поглеждаме сега към една книжка, която възмути редица родители. Вулгарни откази от детска книга възмутиха много родители на петокласници от Хасково. Книгата е определена от критиците в стил етнофентази и е в челните места в родни класации за детско произведение на десетилетието. Какво точно възмути родителите, ще разберем в следващите минути от Мария Георгиева. Мария, здравей! Добро утро, Злати. Да, става въпрос за книгата на Николай Телалов «Да пробудиш драконче». Сега ще ви покажем тази книжка. Ето това е тази книжка, която наистина възмути родителите от Хасково. Нека да кажем първо, че тя не е включена в учебната програма на училищата, а тази книжка е част от инициативата да бъде насърчено четенето, разказвачът на приказки. Всъщност тази инициатива влиза и в училищата. И там самите автори на книги четат откъси от своите книги, след което, ако разбира се, децата поискат, могат да си ги закупят. Сигналът за това, че в тази книга има вулгарни изрази, подаде Живка Банчева, родител на петокласник. Добро утро, госпожо Банчева. Добро утро. Всъщност, какво ви подразни най-много в тази книжка и как разбрахте изобщо, че вътре има думи, които не са подходящи за възрастта на вашето дете? Поводът да сме тук е един чудесен проект за насърчаване на детското четене. Тази книга участва в този проект. Случайно не я четох цялата, случайно попаднах на страница, в която има много вулгарни, нецензурни изкази, които не са нормални за четвърти и пети клас. Ръководството на нашето училище е взело мерки още преди празниците и са уведомени институциите за това, но просто искахме да дадем гласност на родителите, които деца са взели тази книга, да обърнат внимание, защото за мен това е недопустимо за четвърти и пети клас. Всъщност, нека да кажем, че тук са се събрали и други родители на деца в четвърти и пети клас. Здравейте, вие също носите книжката, само се представете. Десислава се казвам, съм майка на момиченце в пети клас. Силно се възмутих и притесних, тъй като тя беше много въодушевена, когато закупихме книжката, започна да я чете, но аз също не я бях прочела книжката. И от социалните мрежи, за съжаление, както винаги научаваме всичко. А вашето дете прочете ли книжка? До 15 страница. И я взех и казах, че повече няма да чете. И обясних и, че има неща, които не отговарят за нейната възраст. Тя не се възпротиви, но мисля сега, че ще стане по-интересно и ще намери начин да я прочете, ако не я скрия вкъщи. Само да кажа, че тази книга е част от Националната инициатива за насърчаване на детското четене, разказвачът на приказки, подкрепен от Министерството на образованието и Държавна агенция за българите в чужбина. Питам, къде е Министерството на образованието, къде е Регионално управление на образованието? Ще стигнем до Министерство на образованието, но сега при нас е инициатора на тази наистина прекрасна инициатива да насърчим четенето, доктор Константин Иванов. Здравейте, кажете ми всъщност как тази книжка попадна в тази инициатива. Знаем, че инициативата е от много години, т.е. до момента имало ли е проблем? Доброто първо на вашите зрители. 10 години, нито един проблем. Това е първият през 10, случай. През тези 10 години авторът винаги ли присъства в тази инициатива? Не, авторите са много на брой, те са различни. В всяко училище гостуват различни автори. В случая, в това училище е била представена и книгата на Николай Телалов. Вие кога разбрахте, че има проблеми? Изобщо кой следи тези книжки и тези автори, които се представят пред децата, дали отговарят за възрастта си като съдържание? Има екип в инициативата, която следи за това книгите дали отговарят за определена възраст. Разбрахме за инцидента преди празниците и
предполагам, ще научите от директор на училището и от директор на регионалното управление, как сме реагирали. Ако искате, мога и аз да ви кажа. Въпросът ми е само един. Някой от вас прочете ли тази книга преди тя да бъде вкарана в инициативата и да бъде подходяща за петокласници? Държа да кажа, че ние заставаме зад всеки един автор, който е част от инициативата, с който ни работим, и с всяка една книга. За мен има разнопосочно мнение. Толкова родители, които колкото не харесват книгата, толкова и харесват книгата. Както вие самата знаете, в нея има просто две изречения, които смущават цялата книга. В този ред мисли аз приемам аргументите. Благодаря ви. Важно е да кажем, че ние се опитахме през вас да се чуем и с автора, но от момента по здравословни причини той не може да присъства тук. Към момента семейството му, преценката на семейството е, че той не бива да участва в подобен тип предаване. При нас обаче е Веселина Павлитова, началник на регионалният инспекторат на образованието Хасково. Госпожо Павлитова, кажете ми, тази инициатива е подкрепена от МОН. Какво се случва? Има ли някакъв филтър? Има ли някакъв контрол върху книгите, които влизат по този начин в училищата? Добро утро и от мен. Тази инициатива беше естествено продължение на седмицата на детската книга и ние приветствахме горещо. Разказвачът на приказки като инициатива е много хубава. Въпрос е, книгите и съдържанието в тях по някакъв начин подлежат ли на контрол от страна на МОН? Ние прочетохме всички анотации, които ни представиха, и обсъдихме с директорите на училища, с родители. Някой чел ли е цялата книга? Аз лично не съм чела цялата книга. Книгата е подходяща за ученици в по-горна степен и е един от топ фентази детските романи. Така че ние се доверихме на това, че няма да има проблем при срещата. Най-много ратуваме за това да има възможност да се насърчава четенето, да имат среща децата с млади автори. Благодаря ви. Тонка Ченгелова, директор на основно училище Иван Рилски. Госпожо Ченгелова, какво се случва сега с тази книжка? Разбираме, че още миналата седмица от родител вие сте разбрали, че в книгата има изрази, които не са подходящи за тази възраст, за петокласници. Да, благодаря ви. Здравейте и от мен. След като ми беше подаден сигнал от родител на петокласник, съответно от родител на шестокласник, аз предприех веднага необходимите мерки. Свързахме се с организаторите на тази национална инициатива, след което веднага имахме от тяхна страна разбиране, че книгата трябва да бъде иззета от децата и съответно да им бъде дадена друга книжка. Тоест книжката в момента не е в училище? Не е в училище. Ние дадохме всъщност заместник директорите, които също са тук, и те участваха в тези срещи, бяха разпределени по випуски, върнаха се възторжени. Това беше най-важното. Виждате, че тук родителите, между другото, които са недоволни и които са с книжка в ръка, се увеличават. Това, което знаем, е, че поне тази книга ще бъде изкарана от тази инициатива. Между другото, наистина трябва да кажем, че Николай Телалов не е случайен автор. Книгата наистина е хубава. Въпросът е, че вътре наистина има изрази, които не са подходящи за петокласници. Така че разказвачът на приказки ще продължи в училищата на България, защото инициативата е добра. Всички в това спор няма. Въпросът е, че определени книги явно нямат място там в фонд Детска литература за малки деца. Мария, благодаря.